ще ми трябва. Чакай, ви действате и го глеждате. Айде малко. Края на юли 2010 година. Доматената оранжерия на Кака Краси. No, Мартин, чакай, Кака Краси. Чакай. Няма да пипаш още, ела тук. Той са най-първите реколта на Батя Ганчо и Кака Краси. Марти, тук, Марти, ела тук. Марти, Нищо да гледа детето сте. Сега Кака Краси ще откъсне първия домат в историята на оранжерията. Виж, Марси може да се откъснеш и такова червено. Те е тук. покажи му краси. Only one. Only one. Е, тук е това. Така, откъсни се. Айде. Айде, мам. Трябва да се измие, нали знаеш? Я сърчичката го изми, я мам. Мам. Ние в Хонолу, в зоологическата градина имаше една такава опитна градинка за малко, той изяде всички, като се разхожихме. Ти ли искаш? Той нищо ще да еде. Айде, мама, лайки да си откъснеш. Ала, обаче червено, нали? Хубави ли са домачетата? Марти, хубаво ли е домачето? Ела тук ела при Кака Краси. Не дей, не! Там ягодите ще изтърваш ли се? Марти, ела тук. Марти, ела тук. Мартин.